Здравейте, дами и господа, аз съм Ходен 16 и тук при мен са Спаракус и Юги Ол. И това е нашия сервер. Днес ще правим Warp 3 и Warp XP и решихме да ви покажем. И да, не съм качвал клиповете много отдавна. Спаракус няма да снима, няма да го лоша, защото няма микрофон май. Време е малко да ви разведа. Ага, добре. На Спаракус му развален микрофона, след малко ще му докарат нов и... Това е евент залата. Преди беше PvP, но най-главният си е смени. Аз съм умер. Да, тук пише евент, това е за Free Food. Има прасета. И тук страни ти ли факта, който ти бе? Аз бил. Ти ли угаси огъня? Аз бил. Сега ще ви покажа как да не хабите кол. Вземате, нали, идвате тук, изпращате да гори и почвате да го биете. Но ще има протекция, но разберете, няма да можете да чупите тук. ОМГ. И прасета гори. Да, прасетата почват да горят и не знам защо се привличат от огъня. Зелен пържол като сега. Видите, и той гори. Погори се. Бум-бум-бум. И да, ето, вижте опечени пържоли, пък като го бия и тъй просто ми дава две ми опечени и по-малко и повече. Всъщност винаги дава по две, да. Не, да и по едно. И да, време е да ви покажем Warp 3 и Warp XP. Warp 3 ще е тук. Да. Да почваме. Ще го направим от дърво. Да го направим от той оранжевото дърво. Как се нарича що? Добре. Акациевото дърво. Аз ще запълня. Да, сега съм болен. Както видите. Да. И тук не ми дръписа малко, виж как се направя. Да, ето и си наслана. Опортичка е? Не, няма слънко. Нека да е. Да, тук ще е Warp 3. За сега има трап протечен, ако влезете в сервера, нищо няма да може да чупите в едната част от сервера. Ако намерите място, което може да чупите, браво си кажа. IP няма да има, но ясно. Да. Кой се дължа? Виждате тук. Чакай, че няма да пусна тя. Тук 2, 3. 3. Що го направих толкова голямо, да се знам. Чакай да направя много голямо тук. Не трябва да има две портички. По средата служи... Не. Отстрани слага и портичките, пък по средата служи един фенгейт. Нали така? ОМГ! Не е фенгейт, обърках се. Фен само. Така... Ете, ай. И тук, така... Толкова голямо, перфектно. Айде го направи.
там пак аз пъти ще оправя плочичките. Дайте се научи. Тъй. Не да, това ще... Ще пътя да го направя с... Падай. А! Да, той се един. Да, когато влезете в сървъра, поначално напуска с някакви камени айтами. Нали те беше ли? Спряхме на старата сплая да не може да се качи по-бързо слаби. Вече можеш да видиш. Само стените трябва да правим. Да, това е. Така. Да, става добре. Дайте посерат, който да е... Аз вежда, да. Съжалявам, че не говорим. Опа. Аз се върнах. Ти нямаш ли това? Добре стана. Мисля, че добре стана. Да, ето. Покрив, какво ще го направим? Стъкла иди. Кое? Покрив. Сети се. Да, Нищо си. да, ти. Тук ще има и рамкове. Понякога ще има ранкове и на елементите, книги. Хванете Да. и получите рамка. Може да правим giveaway. Тоест ще правим. Ще накараме главния до такова. Тук е запишете тази дупка. И да, тук искам да кажа, че ще има едно правило. Ако строите някакви хамени постройки, директно ги махаме. Например, на някаква къщичка от дърт, много ясно, че ще я махнем. Не, вътре ще го направим. Правете по-яки къщи и няма да бъде махната. И може да станете билдер, ако къщата хареса на другите. Опа, да, ти разпознах. И да, това е... Опа. Добре, се не. Или пък ще го направим по стил Хоми. Много трудно. Знаеш какъв е стил Хоми? Много ясно трябва да е по-ново. Така. Не, чекай, не те. Ще направим по-яко. Кури в ада! Кури в ада! Да, това отдолу придобие всичко във вода. Успяхме да направим малки промени и всичко това да стане дърт. Тук аз бех чупил с команд. Те, да. Не съм била. И къде си? Спарко, искам се телепортираме за нещо. Не сега. Добре стана. Те да го направим от другата страна така.
Откочи. Сега трябва да гледам къде да тази вода. Айде, да посъдим. Аз ще хвърля малко и ми да сваря плюс. Старка сила помни да не ги хване. Да, на евентите ще пускаме доста яки работи. Да го спомена. Има проми. Обикновени диамантини брони, някакви енджант, такива работи. Протечен. Поми се слава е по-добре. Ко? Слава. С лава. Заеби лавата, тя вече е старомодна. Лавата е старомодна. Огън е сега на мода. Огън е на мода, бе. Нико прави тука. Си. Лади. Да ви кажа, много лесно ще се влиза, вижте. Поми, виж. Излиза. Чакай, тук се правеше да не могат да влизат другите. Бутала, ако не насложим отстрани. Не, да го сложим някъде, тук. Да му да. Кога се правиш той вече? Не, вижте, смениме плочките, сложете от каменната плочка. Тя не може като се хвърли нещо отгоре да се... Не, то се правиш после, от който идва някакъв пистън, какво там. Да, пистън. Аз не съм добър по редстоуна, още от сега казвам да ти ви го правите. Лавата. Не. Да. What the... Паракус. Не става. Лавата ви замина. Тя не е яка. Кой ще хареса лава? Аз? Да, ако не си на геймърста... Ето, пускам се към 0. Имам ясна за тратичката на Yu-Gi-Oh! Него направи с Айрон. Не, то трябва да се спи с някакъв пистън, когато дойдеш тук ти, ще го затваря. Аз да го правя, аз като ще направя едно някакъв XP. Да, доста голям. Аз ще помогна. Да, с това Милко. Тая си. Паркус. Къде ще правим Warp Full? XP. Warp Full, ли? XP. Откъде ти някъде? Чех да... Ето тук. Ело. Да, наистина, откъде тя е. Има празно. Чех да е с какви блокове да го направим, ама. Искам да е с як блок. Виж, това е яко дърво. Кое? И пък, да, после се стои. Ама да го направим леко по-малко. Да, трябва да научи доста блокове на... не, чай сега. Ние после ще го правим, защото навсякъде, както ви казах на Protection, трябва да сте оп или някакъв ранг, за да спите. По-високо от админа. И админа май не можеше да се призна. Да, и админ не може. Трябва да сте... Значи трябва да сте или колонър или онър. Както сте двамата. По-голямо. Аз ще на какво започнем с команда. Чакай. На височина колко да е високо? Толкова? Не, аз се чудя да го направим и тъй. На тука. Ти го малко надайте. Бавен се. Къде? Чакай я да взема такова дърво. Или пък всички са на едно друго място да го направим. Някъде. Някъде да вече. Откъде
ще го направим, ела. От тук нататък е лак Савил. Направи ли го е? Паркус иска да идем при него. Така, те не му... При... О, да, горе остава била. Действа системката как е закрила, като най-големия. Да, после пак ще го правим. Ще гледам някакъв клип да видя как се прави. И това, дето искам да го правя, ще го направя точно тук. Тук ти ще го направим. Помни, напиши нещо в чата. Да. Да. Ооо. Как шарата на София. Знаеш колко се мъчих да си прави името? Сега пак. Така. 6 май беше, да. Така, 4, 5. Не беше много трудно. Както повече отиваше като преди. Малко лак. Лаг. Какво ще тъпукам? Не, няма да е докъде чай, сега трябва да проверим. И сега ще я докъде трябва да е. От тук да е. Защо не мога да слагам правилно? Не, по-наблизо трябва да е. Много ладва. На мен въобще не ми лад. Май тук трябва да е, чакай сега ще видим. Да. Това е така. Зомбите само, че трябва да са по-горе да ги пускат. По-високо. Маркус, къде си? Тека става блудър, не знаеш ли? Не. Браво, Спаркус. Е така. Служители И на тук месеца. направо. Тук направо да идат за него. Трябва да го направим доста високо. Да го направя с команда и ти. Знаеш как? Да. Дай почне. Направи го доста високо. Кажи го къде. Аз ще го дигам, ти ми кажи. Тук си някъде. Много ниско. Ниско. Карай ме, толкова ще стане. Да, трябва да стане, гледах в един сервер. Горе-долу толкова. Ето готова едната стена. Добре, прасетата за столите от си до огъня. Гледам, че да няма да бъде май с огън. Защото тия прасета са малко... Пазих си. Аз ще го направя тази страна. Бум, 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 бум. О, защо малко стената? Без да си написах секунди. И Това го правиш, човек? Аз даже не дал командата за това. Какво ще ти кажа? Те са много лесни. Така. Вътре го направя ли малко? Точно е. Нагоре е много тъмно. Чай да взема един торч да си кажа да осветля. Как се казваш ти си? Спам... Как може да взема пиве? Спаунър. Спаунър, как да прави? Да. Това не го знам. Не знам кой ги беше слагал тези на касета. Ние
с някаква команда бяхме взимали тук. Това ако ти да знаеш. Спарко, ще провериш в интернет, да не си върши. Чай сега. Ха, забравил си. Ага. Спомни ли си командата? Какво? Спомни ли си командата? Чакай, ти няма ли стане? Опа, малките зомбита май можеха да излизат от тук. Карай, малките зомбита, ако излизат да излизат. Да се пази. Ще му дам една броня. От моите. Да, вижте бронята му. Каква е. Ако го видите на пипи по-добре... да, това е правилно. Сега ще ви покажа как го прави пото. Взема една практичка. Взема сега лутинг, фарстъп, нозба, смайт. Ти ще ви трябва. Шарпни задължително. Да, това. Ако сте богат в сервера, но не мисля, че ще сте. Бъркам се. И да, ако сте богат в сервера, си правите каквото тук. Да, чакай. И да, дами и господа, това ще е за нас. Сега ви показвам как се прави една хубава брадва. Паркус го направил. Която ние носиме, но карайте. И това беше от мен, дами и господа, това беше и от тях. Дайте лайк на клипа, абонирайте се и довиждане.